soit les liaisons. Продавам. Своя
Телевизор смет. Что с тобой? Попак си на умил. Той се изнахраза с мъси. Която да не се най-малко смет, значи е работлива и нея ще избере за снаха. Виж, аз толкова смет събрах. Добре, че дойде този глупав стивар, за да ни подаде с ли се смет. А виж, пък аз колко събрах. А вкъщи още колко имам да събирам. Малко смет си събрала. За толкова смет, колко сливи да ти дам? Нямам повече, чичко. Ай, даже никак нямаме. Ай, тази смет не е от нашата къща. Дадоха ми съседите, за дето им помагат да метат. Ето това ще бъде моята снаха. Такова чисто и работливо момиче търси. Тя ще бъде най-добрата къщовница за моя син. Това са нашите актьори. Михаела Гавриова, Светелин Цолов, Светелена Калинова, Борислав Милован, Стефан Ярванова. Представихме ви много малка част от хитрихите на Хитър Петър. Хайде сега да бръкнем с тръбата да видим какво още има от нея. Я, гатенки всякакви. Искате ли да ви зададем някой? Да! Много умни.